Ние жените имаме тенденцията да се отдаваме на хората до нас, на партньора ни, на децата ни, което е прекрасно. Прекрасно е да правиш всичко, за да може човекът от теб да е щастлив. Прекрасно е до един момент. Момента, в който не забравиш за себе си. Защото децата порастват, партньорите понякога се разделяме с тях, а дори да не се разделяме, е много важно да поставим граници. Граници, в които да не губим своята идентичност. Защото рано или късно идва момент за равносметка, моментът, в който осъзнаваме, че сме изгубили себе си. Момента, в който осъзнаваме, че сме спрели да правим нещата, които ни карат да се чувстваме добре, удовлетворени, значими, щастливи на мястото си и като цяло себе си. И това не означава да не се отдаваме на близките ни. Изобщо не означава това. Това означава да си поставим граници. Да поставим граници, в които можем да сме отдадени и в същото време да не пренебрегваме собствените си мисли, чувства и желания. Да не пренебрегваме нещата, които обичаме да правим, нещата, които ни карат да се чувстваме добре, защото само когато се чувстваме добре, значими, оценени на мястото си, само тогава имаме една стабилна основа и само тогава можем да се развиваме. Много е важно да съхраним себе си. Много е важно да не игнорираме себе си в стремежа си да угодим на всички около нас.